Поста хора, аз съм Александър Петров и Кей Кросър. И тук до мен е Кристал. Кажи здрасти, бе. Здравейте. И това е нашия първи епизод на Left 4 Dead 2. И ще направим една поредичка с него. Така. И ще дадем да я превъртим. Нали, да минаваме кампейн. И как няма да играем нещо на театър, нали така е? Да. И да започваме. Стартам, чули? Да. Тук е запрашили се някъде герои. Нямам стартам. Чай! Готово. То ние не си избрахме герои, бе. Аз не знам как се избира за първи път да игра тази игра. Да. И така. Играта ни е от Steam закупена. И на него и на мене. Ако искате да играем, намерете му в Steam Ангелчо. А неговия Steam е... Кристал Мичаел. Същия. На тази игра какво трябва да се прави? Зомбите ли да избирам? Да, и... Забрал съм повечето неща. Аз съм играл само един път в живота си. Сега почваме. Пишете, ако искате на някаква друга игра да снимам, освен на Minecraft на School Survival. Днес очаквате четвърти епизод. Тук хеликоптера! Come back! Come back! Oh, he ain't coming back. That chopper looks like it's heading to the Къде evac си? center. Ама гасам, момиче! Let's follow them to the mall. Видя ли ма? Everybody grab something. I think we got some killing to do. Аз тук ако Състезам. те стрелна... Ако те стрелна, какво ще стане? Аз се намаля малко аудио. Как се намира? Да машина. Аудио. Така. Готов съм. Аре, идвай. Това нещо. Аз трябва да си дам някакво оръжие. Аз ще взимах. Аз съм с два пистолета. Ако те стрелна, вземайте демейдж. Не знам. Идваш ли? Идвай. Не, тук трябва да дойдат. Стой тук. Що? Трябва да пазим това. Аз съм само с един пистолет. Значи, бе. Чакай. Аз съм с два. Но то някакво ти дам. Вземи си от тук, бе, да ти станат два. Вземи си ето. Да. Добре. Тук пожари. Аре, слизаме надолу. Не, бе, трябва да пазиме. Какво ще пазим, бе, слизаме надолу. Ги зомбитата! Май оттам идват. Те са ми, сега ги избира. С десен бутон и хвърляш токати. Чакай да се взема някакво... A freaking axe. Аз си взех една брадве. И ти си го взел. Аз ще я първа. Ще си взема двата. Аре, идвай. Идвай да ходим ги гости. Не, тук трябва да стоиш. Не трябва тук да стоим. Трябва. Ето! Ей, Оле, майко мила! Майко миличка! Долу се идва! Кой казах, че са тук? аз кой ти казах да стоиш? Идвай! Да раздикай, мала. Мале! Отвори вратата. Ко направя? Reloading. Ето, че са периак да не се Да. знам кой е стрелял. Reloading. Тук някакъв чувар се посмени да играе. Избихме те, Петър. Идвайте. Не, тук стой. Гол. Тук идват. Къде? Тук идват, видя ли? Аз отворих вратата заради това, идвай долу. Знам какво трябва да правим, идвай долу. I don't know about you, but I'm killing these things.
Цепя, що бягаш? Иди, реш. Някой Стой тука! Идвай, зомби! Ай, стига, стреляйте, бе! Малек, танк, бягай! Танк, идва! Бързо, хелп! То те спаси. Не ми трябва. Шанс имате. Идвайте. Казвам ми това. Мале, бягай! В тази стаичка са. Къде си, бе? Чакай, виждам тук през стената, я. Ето. Аз намерих не... Оле! Майче, те са от тука, бе. Ела при нас. О, ти си при нас, бе. Reloading. Айде да те ръш. Избием те бързо. Ти пък само ръш. О. Those kids don't stop, right? Come on. Аз се намерих резачка, човек. Zombie on it. Какво ще мен цепиш? Кристал. Как не стъпиш? Ако бич. Не, зомбите ми. Аз се намерих резачка. Мале, бягай! Умираме! Ай, взели си ти едно хелт? Взели си она ранчика? Да, ето. Виж. Ако се на малко я използвай. Хари две. Някой цепи. Аз ако умра, какво ще стане? Why? Ще спете. Ето, танк! Танк! Помощ! Някой му спаси. Добре, че съм аз. Идвай. Alright, I'm not walking through that. Мале, Много страшно се съм. аз съм пуснал резачилка. Окей, само някой ми помогни. Помощ! Аз! Добре, че съм аз. Не беше ти, това се изписах. Това е килно, не беше ти. Ето, лагва. Аз се панащите Reloading. от тази резачка. Ако няма ли вода? Идвай, ще отварям вратата. Идвай. Мале, от тук са. Бягайте, мърдете. Ти гледа ли паднеш, ще да върта. In case y'all didn't know, it hurts to get shot. Майко, танк! Мале, Reloading. yes! Heads up. Оля, аз трябва да се хилна. Колко кръв, сега съм 46. Аз съм 40. И ми изписа, че трябва да се хилна. Мале! Аз се смятам. Аз съм 42 кръв. Аз за зелен. Grabbing a shot. О, казах инжекция. Къде поставя инжекция? Не знам. Мале! Аз съм, блокнах. Паднах! Хилп! Идвам. О! Добре. Майко, Паднах, човек. майко, не! Къде си? Върхата! Reloading. Аз ще ги бия стокаци, бе. Оле! Това наше трябва да го спасим. О, fuck you! Ааа! Ще се гречи. С десен бутон ги бие като презареждаш. Така се мърдаш. Хилвай се! Reloading. Не ми трябва. Хилвай се, то се изписва. Wait. Healing. Хилвам се, виж. Okay. Готов съм. Ще го взел съм кръв. Кой е ни? И аз бях на толкова. Ще видя дали... Окей. Коняшки човек трябва да се вземе. Ами къде? Станаха ми два. Какво да ми?
Къде си, бе? С кои зомбите се биш? Идвай да ходим. Да, хора. Не знам де... О, О! фук! Що ме запали, бе? Holy shit. Сега как ще минем? Мале. То на... Michelle, Умря ли? Да, самоуби се. Аз съм уби. Паднах. Спектетрумта. Това с ним. I'll hold on to these pills. Абе, взимай. Ай, следващата още една. Може ли да си? Кажи ми като... Не, само се скипнеш. Ама това тук, например, като такова. Като... Там мисля дълга ли е? Нема, аз тук паднах. Не знам. И още един паднал, това ще. Това съм Defibrillator аз. here. А не. Само двама сте. Ако умрете, загубваме. Ми карай, бе. Ще качвам епизод. О, тук как да мина? Не знам. А, Карай. Lou picked me up. 99. Маля, тази ще иска да я спаса. Гоше, спасих та! Не си. Ето! Ти играеш Оле, с мен! да! Оле, не си. Той за телефона, просто на телефона. Гоше, какво стана? Добре, че съм аз. Ти да спомня, Гошко, идваш аз с мен. Вземе тук всичко живо. А ти снимаш ли? Не. Телефона ми звънна, но... Долу. Нашите майчи ги убиха. Трябва да сме долу. Damn it, elevator's out. Damn, girl. Идвай. Той епизод ще стане 20 часа. Защо? И докъде трябва да стигнем? Трябва да отрепне зон. Идвай долу, аз съм... Ау, взех нещо. I can always use these. Чакай да бе ходим. Сега да ви прав. Какви са тези звуци, бе? Сум! Бягай! Виждат нас! Мале! Бягай! Reloading. Сега няма към къде бягам. Сприт! Бой! О, машини! Хора, ако искате да играете с нас, пишете просто в коментари. Вижте. Как се забавлявам. Той много се е вълнува. Ако се чуете за какво псува. Да. Вземи го това за теб. Бялко. С кое? Сърцето. Абе. Това ще го взема да взема. Аз си взема едно брадве. Не, аз отивам към тях. Идвай. Брадветата са много яки, човек. Въпросът е как да отидем при нашите. Аз вече съм почти. Adrenaline То аз shot съм here. за теб. Grabbing a jar of puke. Его, нашия един. Тук надолу. Къде бе, идвай? Тук ли? Да. Тук е наша. Тук се изтрепали зомби. То тук аз не съм бил. Или бяхме. Не бяхме. Мада! Той е му хелпнат. Добре. Не съм играл никога така. И аз.
играл с... Виж, много е просто Just наше. stop the friendly fire right now, okay? Да, ела тук, ето ела. Name's Nick. Да, Anyone get bit? аз съм гледал един клип на, Isn't that how this works? think so. My friends call me Coach. нали това е. I guess y'all can do the This same. is много. Hey, name's Rochelle. You? Ellis. Pleasure to meet you, Rochelle. На кой трябва си ми? Трети. Гледай го то Върна целен... ми играта. Гледай го то целен накървен. Майко, какво? Лаги. Да не се задушим, бе. All right, we're all friends now. Get ready. Но да, не се... Ау! Влезе го съм, влезе. На мен ми лаги тук, защото сме се задушили. Виж, не напред. Майко. Майко. Остана. Майко, хелп! Крис! Пак хелп! Ме, умирам! Ама аз не те виждам. Yes. Мале, тук не виждам. А! Зомби тъпо. Майката. Почвам си пенера. Това тук не трябва. Умрема. О, на тая изпрота до главата. Тя трябва. Puke in the hole. Някой мен да хилни. А, да, той ма хилна, мерси. Той мен ма хилна топич. Майко! Reloading. Танк! Това не е танк, нещо друго. But let's just stop the friendly fire right Мале, бе. Те зомбита опират от това. Трябваше да изключим време. Някакъв хънтер. Може да ме хилнеш нещо? Не, аз нямам. Мен ме хилнаха. Явно. А, имам хапчета, къде си? Да, има. Ама си. Имаш ли още едно? Че майче съм заразен. Имам такова. Помаш. Ама, не, това е някакво на зелено. Shit. Това This да е place is burning up fast. А, добре. Значи трябва... Къде има... нашето време. Идвай. Get pipe bomb. Някаква бомба. Grabbing a pipe bomb. Взема бомбата. Гледаш по-да женски да те гръмна. Идвай. Ain't got no time for Oh, this shit. dang. Get in here. Hell, I'm doing. Дядо. Уау! Бич. Оле, аз съм на второ място на шато. Ми хора, Аз съм това вече беше на от мене. Моля, коментирайте. Не, още един. Това ли беше или? Добре, аре спри. Моля, коментирайте, оценявайте и очаквайте скоро и втори епизод на втората ни карта. И